да види един известен човек, а след известно време, ако нещо хубаво извърши, може и той да бъде там. Това е борсата. Но това не е като, примерно, нью-йоркската фондова борса, където хората всички ходят на едно и също място и викат стресирани, поризи, потни, страшни. Не, в Норвегия всичко става по интернет. И 800 000 човека имат акции в Норвегия. Ако си помислите, че страната е 4 милиона и 900 хиляди човека, това е доста впечатляваща бройка. Една от причините те да си обичат да си инвестират парите там е, че имат. Така да кажа. Това е гарата и виждате има един Radisson Blue. Вижда се едно стъклено такова пак нещо. Това е най-високата сграда в Скандинавия. И след това виждаме едно нещо, което прилича на крепости там, нали, с едни кули. Да. Това се смята за най-романтичното място в целия град. Защото преди това е било моряшкото училище. Ясно, че моряци, мъже, форма. Ей, какво бървото е.
пусни камерата. Сега точно, значи значението на петрола ще намалее, ще бъде по-добре. Значи това е рота по долна една, да от причини. Хората искат да се попнат в този, че за обрушка. Казва ли тогава в началото на ще свърши? И сега никой не казва, че ще правим. Нещо ще е с петрол. Те вече между другото сигурно са изкуствен петрол, тези синтетичен петрол от рапица. Затова в България човек като види има доста рапица в косята. Така е то. Да, то с такава цел се прави. Това е опен и вайка, не кой ще прави с петрол, ето да му се дигне цената, трябва да са опен и вайка. Което може да ни покаже всъщност какво е положението, нали, как те искат да има хармония между старото и новото. 1905 година пристига техния крал. Значи те са били първо 400 години част от една датска уния, която трябва да се избира Батенберг. Втория път са го избрали, когато са се чудили дали... сграда от тухли. От Тухли, това е най-старата сграда на този район, 1626 година. И сега в датски крал, който всъщност е стигнал до идеята града да се премести ето тук. И това е било тогавашният център. В дяло, дясно е имало, на място на тези магазини, е имало една църква, катедрала, която ударе на гръм и след това те я разрушават. И с тази ръкавица всъщност той посочва, ето тук ще бъде Осочи Кристиани. В ляво виждаме едни камъни, не е много лесно човек да ги, но поляната има едни камъни. В 10-та година, строена е много дълго време, в продължение има място за 500-600 човека в кметството. В ляво, ако погледнете, дипломат, учен, значи той е професор в университета в Осло, е посланник на Норвегия в Англия. Нанесено в паспорт, той е бил издаден на хора, които са били без гражданство след Първата световна война и им дава този документ, с който го пратите. След малко ще видим една къща, която се нарича пещерата. Гротен, ротично. Това е място, където също известни писатели норвежки получават право да живеят с население по-малко от 5 милиона има две разновидности на езика си. Едното се казва букмол, другото неношко. Бук е книга, мол е език, значи книжния език, а пък аудио. Всичко е затворено. Били в 30 германци. Подобна архитектура, която е типична за Австрия, е била интересна и за хората тук. Най-бързо растящата религия, а след това, примерно, много често те са медицински сестри по образование, за една-две години си научат така езика и след това си намират някаква работа. Регистрираните бяха малко по-малко от 2000 българско гражданство, които са били в момента сме на път към Виграндс парк,
парка Вигеран. Thank you.
2 юли в 3:30 имаше един терористичен акт, за който се говори много. И в момента се навършва една годишнина от това нещо. Значи трябва да го имате предвид, че има по-голямо така движение. Катедралата ще има някои събития, речи и други неща. Другото място, където ще има събития и речи, вероятно ще бъде пред кметството, където вероятно някакъв малък концерт ще има. Миналата година беше лято, хората са във ваканция, никой не очакваше нещо подобно да се случи. Точно в този момент човека се казва Андърс Беринг Брайвик, за който сте чували. Нестабилна личност. Защо мога да го кажа това нещо? Той си направи една снимка с една униформа, която си е купил от интернет, и с едни медали, които не са заслужени, ами те са едни американски медали. Така че луди хора навсякъде има. Самия аз тогава бях на работа и си седях спокойно в офиса на около 600 метра от взрива.